Сливенски вести. Госпожо Танева, окончателните резултати вече са ясни. Какъв е вашия коментар за случилото си и развръзката? Да, резултатите са вече ясни. Бих могла да кажа, че резултатът е и относително очакван. Развръзката е вследствие на 2-годишна битка на опозицията срещу Йордан Лечко в Сливен. И повече от това, какво мога да коментирам, освен че резултатът ясно показва отрицателния вод, който беше даден за разкопаните улици на Сливен. Вие изненадани ли сте от резултата? Не, не сме изненадани. Безспорно е, всяка политическа партия, когато тръгва в избори, очаква победата. Ние се опитахме, дадохме всичко от себе си да обясним на гражданите, защо тези улици бяха разкопани, но безспорно резултатът го отнесе кмета на града, а не виновните за това лица. Ще оспорвате ли резултатите и балотажа? Не, не мисля да оспорваме резултатите или към момента не сме вземали такова решение. Днес, сега след обед ще направим и заседание на избраните общински съветници от листата на ГЕРБ. Те все пак са най-много в общинския съвет. Не смятаме и към момента не сме вземали решение да обжалваме избора за кмет на община Сливен, който най-вероятно... Нали това е въпрос? Да, не, не смятаме за сега това да правим. А какъв е сценария от тук нататък? Какво очаква Сливен? Какво очаква Сливен? Това трябва, на този въпрос трябва да отговори избрания кмет. Аз мога да кажа какво ние като в общинския съвет, въпреки че имаме най-много общински съветници, ние нямаме мнозинство. Предвид на това, че кмет е от БСП, означава, че като ГЕРБ ние ще сме опозиция в Сливен. Да бъдем опозиция точно обратно на това, което бяха те като опозиция. Тъй като проекта беше спрян предвид многобройните сигнали с подписи на общински съветници от БСП и опозицията Съюз за Сливен и тръгнаха едни процедури, които оставиха 2 години разкопан града и отрицателният вод за този създаден дискомфорт беше понесен от кмета Йордан Лечков. Ние смятаме обаче, че трябва да мислим първо за града, независимо в кой мандат, кой опозиция, кой управленец, това е личното ми мнение, и да работим за града, ползите на града и градивното, а не за това да водим политическа битка. Защото управлението като самоцел, властта като самоцел, употребата на властта е в полза на единици, а страда обществото и града. Това трябва да се осъзнае от всеки общественик, от всеки човек, който влиза за обществени ползи, че трябва първо да се работи за обществото. И аз смятам, че тук ние като ГЕРБ ще се държим конструктивно и ще имаме такова поведение, че да изграждаме, независимо че кмета от БСП. Обективната истина без пудра и пари в Сливен е само на tvsliven.net.